تعالى غير نفس الشبك هذا. Пак си играеш с блокажа и ще дадеш бой. Светалек, дай малко назад. И аз това ме казах. Още малко, чакай. Дай са леко напред. Да чуем, че я заключваш. Дай. Ай това върни да си ни колко можеш. И ми си прозореца си с контела. Стига, давай. Давай. Дай.